Видимо ли го прави? Да. Не лъжи, ще захапе. Мекички ли са, пухкави ли са? Не, една друга също масно. Как пресече пешеходната интелигентна работа? Изчака зеленото на зелено минава. Виж как на зелено минава умната сърничка. Видимо ли искаш ли да Нека върви? снима в момента, че. Минават се тук и се разхождат. Какво да ги правиш? Подай се ръчичката, не. После да купим манджа. Въпси, защо ще хапе? Няма. Снимай го, виж там съм много. Пише излично да не ги лъжиш. Mamy tak, tak?